Лекари и здравна каса атакуват проекто бюджета за здравеопазване. За следващата година са предвидени 4,32% от брутния вътрешен продукт и това са възможните разчети, обясни здравният министър в началото на преговорите за нов рамков договор. Преговарящите обаче искат повече средства и подписаха протестна декларация до правителството и парламента. Здравният министър призова Лекарския съюз и Касата да обединят усилията си в преговорите за новия рамков договор. И те направиха точно това. Обединиха се в искането си за повече пари. Въпреки че министър Гайдарски му обясни как няма място за маневри и пазарлъци. Съсловните организации Каса твърди, че бюджетът им е кризисен и са убедени, че е въпрос само на политическа воля да се отделят поне 4,8% от брутния вътрешен продукт. Иначе ще влязат в Европейския съюз далеч от стандартите на общността. Така предложения проектобюджет на Касата не може да осигури никакви нови моменти за нов национален рамков договор, напротив ще влоши съществуващото състояние. Ние не желаем да нарушаваме рамката на бюджета на страната, но според мен има резерви вътре в самите преразпределения на парите по различни ведомства. Според сега предвидените пари, следващата година за здравеопазване ще има 215 милиона лева повече, от тях 108 ще получи Касата. В системата трябва да влезат и други пари, обясни здравния министър, от предприсъединителните еврофондове и продажбата на излишни сгради и имоти. Парламентът трябва да получава информация от съда и прокуратурата как законодателните промени се отразяват на висящите дела. Това заяви председателя на правната комисия на Народното събрание Янаки Стоилов по повод освобождаването на Иван Главчев, известен като Ванко 1. Рапърът беше осъден на 12 години затвор за склоняване към проституция, но бе освободен на 20 октомври от Върховния касационен съд. Магистратите замениха мярката за държане под стража с подписка заради промяна в наказателния кодекс,